Господин Джамбански, добре дошъл в Карлово. Каква е целта на тази открити приемни? Добре заварили. Целта е да се видим с хората във време, в което няма избор, няма изборна кампания. Твърдо вярвам, че задължение на всеки един избран представител на която и да е позиция, без значение дали е общински съветник, дали е народен представител, дали е български представител в Европейския парламент, е да намира достатъчно време да се среща по улицата с хора без формалности, без условности, без някой да му е напълнил залата с поддръжници и съмишленици, за да разбере всъщност какво тревожи хората и какво мислят българските граждани, данъкоплатци. Това е най-истинския разговор, защото тук хората, вие ще видите и това винаги е практиката, не идват да хвалят, идват да зададат неудобни въпроси, но трябва да имаш отговор на тях. Кои са най-неудобните въпроси, които на вас като евродепутат ви задават българските граждани? За съжаление не са свързани с Европейския съюз, те са свързани с доходите на българските граждани. И това е най-нормалното нещо. Не можеш да предпоставиш и да искаш какви въпроси те задават. Хората задават въпроси, които ги вълнуват. Вълнуват ги доходите им и те трябва да бъдат увеличени. Вълнува ги здравеопазването и то трябва да бъде подобрено. Вълнува ги сигурността и тя трябва да бъде осигурена. Това са важните за вътрешния ред въпроси. От европейските мога да откроя най-вече темите, свързани с нелегалната миграция, което очевидно продължава да тревожи и да притеснява и българските граждани. Сега през зимата проблемите пак ще ескалират. Ще ескалират, разбира се. Те не са спирали. В Западна Европа има една кампания от държавно организирани фалшиви новини. Вие забелязахте, вероятно. Има ги и при нас вече. Да, но забелязахте, че в Западна Европа един от началниците на германското разузнаване директно уличи своето правителство в това, че създава фалшиви новини, за да прикрива случващото с нелегалната миграция, за да прикрива кражби, насилие, побоища, обири, убийства дори по улиците на Западна Германия. От няколко дни имаме засилена активност по гръцките острови. Гърците отново бият тревога и казват, че вече по островите продължава да се натрупват голям брой нелегални мигранти. В Солун това вече е проблем. Солун е 100 км от българската граница, както известно. А така че тази тема продължава да бъде, за съжаление, аз бих предпочел да си говорим за високи технологии и усвояване на космоса, но не си говорим как да се отбраним от хора, които да са с нечисти и недобри намерения. Но това са проблемите, хората ги поставят и ние трябва да им отговаряме. В тази връзка направете ми бърз политически анализ на обстановката в България последно време, ескалиращите постоянно проблеми, не стихващите проблеми. Според мен това е натрупването от повече от 20 години безотговорни управления. Няма как да се изостави от важни системи като здравеопазване, като доходи, като сигурност, а 20 години да разграждаш нещо и да очакваш накрая да стане нещо добро. Това няма как да се случи. Така че в момента отварящите се проблеми са бомби, които са цъкали с много години. Например, мизерно и неадекватно заплащане във въоръжените сили в полицията. До какво води това? Демотивиране на личния състав, липса на желание на хора да работят, оттам отлив от структурите за сигурност, оттам нарасване на битовата престъпност, свързани неща. Например, изливане безконтролно на милиарди левове в здравеопазването и отново получаваме некачествено и недобро здравеопазване, при положение, че всяка година все повече и повече пари се изливат. Последния скандал го забелязахте. Да, за онкоболните. Лица, които... Аз не знам какъв човек трябва да си, за да откраднеш лекарство от болен от рак, който умира. Това... Как реагират вашите колеги в Европа на това чудовищно престъпление? С потреса. Според мен повечето от тях си мислят, че е фалшива новина. Сигурно в никоя друга европейска страна това не се е случвало никога. Не съм убеден да ви кажа. Нагледах се на много порочни и тежки практики в неуспокоение, но не сме измислени корупцията, но сме прилежни ученици, както се забелязва. Вървим ли, господин Джамбаски, към предсрочни избори на пролет? Според вас? Зависи от резултата на европейските. Категорично. Няма политическа ситуация, която да предполага корена промяна на управлението. Не го казвам за добро или за лошо, казвам като факт. Имате от една страна управление съставено от ГЕРБ и Обединения патриот, и от другата страна имате Българска социалистическа партия и ДПС. Виждате обществената подкрепа за тези две опозиционни политически партии. Тя не им достига, за да управляват дори заедно. А лично аз не желая България да бъде управлявана от БСП и от една етническа и антибългарска партия. Вие за себе си като политик виждате ли алтернатива? На този етап не. Има заявки за такава, разбира се, нали, говорим си откровено и честно, а много български граждани може би очакват политическо действие от страна на българския президент. Според мен то е възможно и би било логично и би било легитимно, ако се случи някога. Много има политически заявки, свързани с поведението на един шоумен, но това е нероден Петко. Малко там е всяка година около подписването на договорите с една телевизия. Има заявка за политически проект, после продължават скетчовете и простачването на телевизионния ефир. И е малко смешно и нахално хора, които
много години деградират българското общество, да говорят за морал. Докъде стигнахте, връщам ви в Европа, докъде стигнахте в борбата с двойните стандарти? Тук държа да отбележа съвместните усилия на всички български представители. Не мога да премълча тяхното участие, не е редно да се премълча тяхното участие. Съвместни усилия на български представители от четирите групи, които сме представени в Европейския парламент, беше подготвен, внесен и гласуван доклад, с който Европейския парламент задължи Европейската комисия да следи и да задължава производителите, които искат да продават в единния общ пазар, да продават стоки, напитки и храни с еднакво съдържание. Не може да продаваш една напитка под името Мечопух и тя в Берлин да има едно съдържание на шоколад пък и на някаква там съставка, пък в Източна Европа да няма такова. До сега тези нахалници, казвам го съвсем спокойно, защото какъв човек трябва да си, преди малко си говорихме за онкоболните, ми да ви задам следващия въпрос, без това да е спор с вас в никой случай. Какъв човек трябва да си да продаваш бурканче с детска храна с различно съдържание? В едното да има активно вещество, каквото е изписано, а в другото, което го продаваш на аборигените от Източна Европа, на тия там втора ръка, второ качество, да има нишесте, подсладители, разни други такива съставки, които показват, че тези дечица, които са зад нас, всъщност могат да ядат второ качество храна. Нали, пак, едно и също е, дали ще ядеш на децата гадна храна или ще крадеш лекарства от онкоболни, и двете са деяния достойни за тежко наказание и обществено порицание. В Европа като второ качество хора ли ни приемат българите? Не само българите. Има една прослойка мои колеги, между другото без никакво основание, имайки преди тяхните собствени заслуги, които още живеят с колониалните си рефлекси и колониалните си комплекси. Те си мислят, че са колонии и че Източна и Централна Европа ще бъдат за тях източник на ефтина работна ръка и място, на което да продават буклуците, които не искат да дадат на собствените си деца. Конкретният пример беше една тежка битка, която водихме с двойния стандарт по отношение на превозвачите. Знаете, че българският бизнес в Европейския съюз, за съжаление, недостатъчно и за съжаление се върнахме пак, играта е в центъра, както се казва, ако мога да използвам спортни термини. Там победата беше, че не загубихме. Знам, че звучи като един бивш треньор на националния отбор по футбол, но действително победата беше, че не загубихме, нали? Успяхме да спрем това законодателство, което ще открадне от България 150 000 семейства. Защо? Защото тези български фирми работят тук, те си харчат парите, отиват тук в това кафе, сядат, отсрещат заведението, там долу ще отидат в езиковото обучение и ще влезат в аптеката, ще си купат нещо. А целта на западните ни партньори беше да фалират българските фирми, да вземат шофьорите. Защо? Защото в Западна Европа, така, заради повишаването на стандарта на живот и повишаването на възрастта им, така много се изнежиха обществата. Там камиони не карат, бетон не искат да бъркат и смятат, че могат да си немат, пак казвам, или аборигени разни от третия свят, или такива от Източна Европа, които завършили две инженерни образования, да ходят да бъркат бетон и да лият плочи и да лепат фаянси и други такива действия. Така че ето това ви е ярката проява на този двоен стандарт, на който ние казваме много ясно, няма как да се случи. И не само защото ние българите специално имаме самочувствието, основаното на поне 1400 години история само на Балканите, на създаването на уникална световна култура, писменост, традиции и ценности, а защото като нация има своите постижения в днешния ден. Така че аз няма да позволя на някой, който е доплувал до Западна Европа от Пакистан преди едно поколение, да ми казват чужденците вън. Ако трябва чужденците да са вън, той трябва да се качи на една лодка и да се връща обратно там, откъдето е дошъл. Така че, между другото, точно това беше основана и кампанията за излизане на Великобритания. Беше много смешно. Индийци и пакистанци казваха, че не искат източно европейци, нали? Има ги тези ирония в днешния свят. Но всъщност днеска водим и този разговор, който водим и с вас днес и с хората, водим след 30 години така свободно движение по инерция на Европейския съюз, водим на истинския спор за преосноваването на съюза, какъв да бъде той. Дали ще бъде един Европейски съюз, в който някакви анонимни хора, които никой не е виждал и не е избирал, ще казват, ми в България няма да имате превози, или в България ще дете ни шесте, или ще правят референдуми за часовото време. Това е още един идиотски парадокс. Забележете, играци на демокрация казват, ние ще ведем възможност да решите какво часово време да имате в държавите си, лятно или зимно. Ми добре, ние в България решаваме на референдум да е лятно и в Румъния решават да е на референдум да е зимно и двете държави, и в Гърция решават пък да е лятно. И двете държави сме на една ос и тук ще имате един час, в България ще имате друг, в Гърция ще имате трети. Те ме изкушават да приемат тези неща
насмешка на майтап някакви, да предложа на референдум да направим часово време плюс 9 часа от Гибралтар, ма да не е 9 кръгло, 9 и 45 минути, тук да сме средно време 45 минути, нали, от другото. Разбирате за какви абсурди говорим. Когато трябва да се решат въпроси за бъдеще, за миграция, за Европа, те ви говорят да си решаваме какво ще е часовото време. Разбирам. Предстоят извънредни предсрочни избори в едно карловско село Столетово. Имате свой кандидат там? Да, отиваме да го видим след малко. До вечера имаме голямо събрание. Доколкото аз съм запознат, кандидатът е местен, свестен и известен. Ще му кажа цялата подкрепа, която ни е възможна. И се надявам в интерес на жителите на селото да спечели тези избори и да докаже защо е трябвало да бъде избран.